Здравейте! В днешното видео ще ви покажа каква е моята рутина за домашен педикюр, какво правя аз, за да поддържам кожата на краката ми гладка и мека и как си правя педикюр в домашни условия, тъй като все пак е лято, краката ни са на показ и е много важно според мен да изглеждат добре. Пък и не само, независимо дали е лято или пък не, който и сезон, аз винаги обичам да се грижа за краката ми, за да изглеждат добре. Така че ако искате да разберете какво аз правя, останете с мен! Това са инструментите, които използвам, за да изпиля петите ми и загрубялата кожа на краката. Моята кожа на краката е суха и е склонна към загрубяване, затова обичам да ги държа в банята и не винаги, но да кажем всеки втори път, когато си взема душ, обичам да ги изпиля, за да са винаги гладки и меки. След това, за да ги хидратирам, винаги ползвам този лосьон за тяло, който държа до нощното ми шкафче и използвам и за ръцете и за краката. За омекотяване и избутване на кожичките използвам този гел, но ако нямате такъв, можете да използвате олио за кожички или малко вазелин или каквото вие прецените. След това използвам тези инструментчета, с които да ги избутам кожичките назад, но ако нямате такива, просто ползвайте каквото вие намерите подходящо във вашия магазин до вас. Използвам и това инструментче за изрязване на кожичките. Тези са малко стари и вероятно трябва да си купя нови скоро, но за сега ползвам тези. Разбира се, нокторезачка, не може без нея. За грубото изпиляване ползвам ето тази пила. Тя е с две страни, едната е по-груба, другата малко по-фина. Нея ползвам и за ръцете, между другото всички тези инструменти можете да ползвате и за ръцете, за маникюра ви. И за по-финното изпиляване използвам такава блок пила. Продават се в най-различни варианти в магазините за козметика. Използвам и такава четчица, с която премахвам прахта, която се образува при изпиляване на ногтите. Това е олиото за кожички, което използвам. Ако нямате такова, просто ползвайте вазелин или всяко друго бебишко олио или каквото намерите вкъщи. Това е лака основа, който използвам и за ръцете и за краката, няма никакво значение. Днес за педикюр ми ще използвам ето този цвят, тъй като мисля, че е много подходящ за лятото и много го харесвам. Това е топ лака, който използвам и за ръцете и за краката. И за лакиране на краката винаги използвам пръсторазделители, тъй като правят този процес много по-лесен. И накрая използвам тази четчица, която обичам да потапям в лакочистител, за да почистя лака, който може да се отбележи по кожичките. Преди това в банята вече изпилих петите ми и въобще кожата на краката и изтрих лака ми, който беше преди това върху ногтите. След което просто ги изрязвам. Някои хора обичат по-дълги ногти, аз не съм от тях, не обичам да имам дълги ногти на краката и затова винаги ги изрязвам. Ако виждате малко червенина по кожата ми отстрани, то е защото лака, който току-що изтрих, беше червен. След което обичам да нанеса малко от този гел за омекотяване на кожичките, да го оставя да действа за няколко минути, просто да ги омекоти преди да ги избутам. Можете тук да използвате вазелин. И след като кожичките са постояли малко с гела, взимам това инструментче, което ви показах по-рано и ги избутвам. Ако има по-упорити кожички, ги изрязвам, но съветвам ви да бъдете внимателни с това. По желание можете и преди това да накиснете краката в леген с топла вода, с соли за вана. Аз лично не обичам всички тези процедури, затова просто всичко, което правя на кожата на краката, го правя под душа, тъй като ми е най-лесно и най-удобно и след това просто сядам и се занимавам с ногтите и лакирането. И просто използвам памучно тампонче, за да почистя останалото количество гел по ногтите. След като приключа с това, взимам пилата ми и оформям ногтите. Използвам дългата пила за по-грубото изпиляване и оформяне на ногтите. И след което с блок пилата следвам стъпките от 1 до 4. Често пропускам едно, тъй като едно е грубата пила, аз вече съм изпилила ногтите с другата пила, така че следвам стъпките от 2 до 4,
за да създам гладка основа върху ногтите, където след това лака да прихване много добре и да се задържи дълго. Често, ако останат кожички, които не са избутани напълно или пък са по-упорити и са останали върху ногтя, след това просто ги изпилявам съвсем леко с пилата, така че няма никакъв проблем. Тук използвам и четчицата ми, с която просто премахвам прахта, която се образува при изпиляване на ногтите. След като приключа с изпиляването, ако имам повече време да се занимавам, нанасям веднъж олио за омекотяване на кожичките и го оставям да престои съвсем малко, колкото да ги омекоти след самото изпиляване и избутване. Но ако нямате време за това, просто го пропуснете и нанесете олиото след лакиране, както и аз правя по принцип. Преди да преминете към лакирането, се уверете, че сте почистили ногтите много добре. Аз използвам лакочистител, за да премахна всякакви следи от олиото, тъй като в противен случай лака няма да се задържи добре върху ногтите. И след което слагам пръсторазделителчетата и преминавам към лакирането. Там е нищо ново, просто нанасям лак основа, след което 2 пласта от лака ми, който съм избрала да използвам. По желание можете да си направите и декорация на ногтите. Аз лично не си правя, но просто заради самото видео реших да направя едно цветенце и няколко точки върху палеца. Но това, разбира се, не е задължително. Това е най-семплата и най-лесната декорация на света, така че... И накрая, ако имам лак попаднал върху кожичките отстрани на ногтите, не се притеснявайте, просто използвам една четка, която я потапям в лакочистител и по този начин правя лака да изглежда съвсем изчистен и премахвам количеството, което е попаднало отстрани. Същото правя и при лакиране на ръцете ми. Накрая просто нанасям топ лак и олио за кожички отново, за да ги омекотя, тъй като, както казах, кожата ми е сравнително суха и обичам да я хидратирам много добре. Накрая просто нанасям лосьона ми за тяло върху краката и ги масажирам добре и по този начин те стават супер меки и гладки. Пак казвам, за да бъдат винаги краката меки и кожата да бъде хидратирана и гладка, всеки път, когато си вземете душ, няма и 2 минути, просто изпилете петите и кожата и винаги краката ви ще са гладки. И това е завършения педикюр. Съвсем лесно и семпло, но реших да споделя, тъй като все пак е лято и е важно да се грижим за краката ни, както и за ръцете ни, тъй като те също са на показ. И това е. Ако искате да разгледате онлайн магазина ми, там можете да намерите някои от използваните продукти в това видео и останалите ми клипове. Не пропускайте да се абонирате и да ме намерите в социалните мрежи. До скоро!